Здравейте, мили приятели! Искам да ви споделя нещо, което наистина за пореден път доказа, че работи. И то работи, защото преживяхме метаморфоза, макар и за една нощ. Моя голям син с нощи имаше температура и то почти 40 градуса. Преди години щях да се притесна силно и щях да изпадна в паника, не знаейки какво точно да направя. Сега го попитах, искаш ли лекарства, които винаги сваляме температурата. Той сам ми отговори, че вече може да взима самостоятелни решения и не желая никакви медикаменти да приема. Разбира се, затвори се в стаята, мълчаливо, а аз си помислих, ако беше предишна ситуация, как щях да реагирам. Естествено, като майка се притесних, но този път си казах, какво ли ще бъде, ако вече съм там. Представих си как е здрав, как температурата е спаднала, как вече говори по друг начин. Бузите му са розовички, вече не е толкова блед. Идва при мене и си говорим. Ето, вече съм там. Тази сутрин, когато станах, отидох при него, леко го пипнах за главичката, челото му беше вече изтинало, нямаше температура. Премерихме я отново и наистина се потвърди. Той ми се усмихна, точно както аз си го бях представила предишната вечер. И това, скъпи приятели, ме вдъхнови да напиша поредната си песен. Искам сега да я споделя. По някой път можем тихо да помогнем на наш близък и да се вслушаме в съветите на нашите деца, защото те са доста по-мъдри от това, което ние сме научили, дори от нашите родители, баби, дядовци. Нека да им дадем шанс и те да изразят себе си по най-добрия начин. Ето и моята нова песен. Ако желаете във Viber групата, заповядайте. Можем да изготвим и за вас такава персонална, която да ви вдъхнови, която да ви изцели, която да ви даде нов стимул да променяте нещата, които преди сте си мислили, че не можете да променяте. Заповядайте в Infinity Source, във всички социални мрежи и във Viber групата, за да споделим именно нови такива преживявания. Благодаря ви и приятно слушане! Има ли как заедно с теб да помълчим? Можем да си представим как се сбъдват нашите мечти. Има ли как заедно с теб да помълчим? Можем да си представим как се сбъдват и нашите мечти. Ти мълчиш, скрит за дебели стени. Ела и се виж се в моите очи. Ти мълчиш, скрит за дебели стени. Ела и ме виж, нов свят с теб ще построи.